И здравейте хора и добре дошли в днешното видео, в което се завръщаме мощно в канала. Днес ще играме Майнкрафт, но имаме двама гости, които са... Нека да започнем с този тук. Аз съм Алекс Опловски, знаете ме като Алекс Опловски, имам YouTube канал с 240 абоната и съм най-добрият приятел на Бождар. Да, точно така. И сега да видим кой е този тук. Аз съм Ники, на кратко венеца и имам 70 почти абоната. Да. Аз съм Бождар, който всеки мой абонат знае. И сега нека да започваме. Ето тук. Старт. Да. Старт. Почваме. Да. Паркур ли е това, бе? Не е паркур. Това е изследователско пътешествие. Тръгвам. Чакай, вече. Не мога да се върна от това. Чай, ще те убием. Айде. Добре. И аз съм... Нищо не става. Ми трябва да лефнеме. Трябва да лефнеш. Хора, връща. Те мислих да кажа, че се връща без ръка. След нея не визе. Хора, ще се върнем след рекламите. Да. Да. Пускам клипа. И здравейте хора, върнахме се. Какви са тия сирени, кой ги пуска? Който ги пуска да знае не е хубаво. Сега къде да отидем? Така. Сега къде отиваме? Тук отиваме да изметеме пода. Ние сме професионалисти на чистене. Да, тримата се сбрахме тук. Да, пак взех всичко аз. Аре, отиваме да спим. Не там, бе! Алекс, как не са тук, бе? Алекс! Така си долез. Колес, да сам си. Чакай, къде е професор Стоун? Къде е професор Стоун? Ма тя беше тука. Ето я, бе. Тя се е преместила. Аре бе, трябва да говоря с нея. Добре. Трябва да отиваме да спиме. Алекс няма да спи, Алекс. Алекс. О, вече сме другаде. Така, идвай долу. Така, веднага тук. Не бе, не взимай всичко бе. Ставете ми един меч. Това не ми трябва. Дайте ми касчици. Така, сега. Аз взимам чейновете. Да се пием с лая. Аз ги взимам. Така. Тихо бе. Така. Аре бе, казвай какво трябва да правиме. Спрете да се биете бе. Така. Айде спрете да се карате. Дай ми дървото. Дай ми дървото. Дай ми дървото бе. Дай дървото. 50 дърво. Така. Виж как ни се казва магазина. Пешовците. Взимам секирка.
Не мога. Ай, някой. Тук сме, бе. Идвам! Така. Отиваме да вземе. Вземате по една камила и да тръгваме. Айде всички по една камила, Алекс, идва да взема с камили. Къде? Ето да. Изчакай. Изчакай, Алекс. Айде, атака. Аз съм най-от... Намалиш играта на един копирайта? Да, съм се намалил. Така, аз трябва да съм отпреди, защото аз снимам и аз съм лидера. Аз съм втори, защото съм ти най-добрия приятел. Да. Майко! Браво на мен, аз успях. Изчакай го. Чакай, Алекс. Аз сам. Как да се като? То е направено е така пътечка. Много е трудно с Камила. Да, нали? Аре, бе! Върна Камилата! Не. Скочи се Камилата! А, така. Ето да дойде, да чупа! Тръгва! И иската! Аз съм отпреде, бе. Какво не разбра? Аз съм на второ место отпреде. Кое е най-отзаде? Оле, сега това следва гадното. Ай! Тук трябва да слезем да си вземем камилите с това. Тръгвайте! И просто да направим ейки това. Аре, бе, лакам. Алекс! Да, той е той най-изостана. Айде. Тръгваме. Ей, тук си извадете меча, Ей, тук ще ни нападнат! Внимание, тук ще ни нападнат! Ео, бе! Чакай, бе! Биеме се с зомбита! Баде, тия зомбита ме размятат наляво надясно. Не бе, би мене, бе, Алекс! Това не съм аз, бе! Така го знае, че аз си загубих камилата, давай, ти си. Алекс! Атака! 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 О, да! Защото ние знаем за сега какво да правим тук. Да! Чао, камилки. Не, тук може да се качиш с камилата. Да. Добре, ползвам да цъкам бутонич. Така. Имам да намеря първи. Сега ще има пост, нали? Не. 4. Бате, вече намерихме всички бутони почти. Тям да намеря. Аз си ги гледам кефа, брат. 7. 6. Аре, бе. Последния не знам къде е. Оти, това си утре. Къде да бъдем да проведе? Как? Отиде да качим, бе. Тук не беше ли, бе? Не беше ли тук, бе? Аз го взех. Как, бе? Не. Чакай. Чакай малко. Ето го. Айде. Взимаме си камилките.
Аз съм на Камилата, ако може. Вземай тая тука. Той Алекс продължава без. Аз се качвам с бождар, не ми покой. Дай напред. Само внимавате ли пак да не се изтърсят до задаре? Да. Опа, преди. Тук трябва да направим паркур. Това е елементарно, брат. Аз съм най-добрия на паркур. Опа, защо го казах? Хора, никога не казвайте, ако сте най-добрите на паркур, никога не казвайте, че сте най-добрите, защото няма да ви вържиш. Направо си знае, бутне купчето. Чакай. С... Не бе. Не, чакай. На къде, бе? Е, тук вътре. Айде най-накрая. Качвай се, Алекс. Това е яко. Следва трудната част. Това е трудната част. Да, тук вече не знаем какво правиме. Опа, извиняй. Добре, аз значи тръгвам. Вземам едното. Кое е добре? Едното купче. Аз не знам къде да ходя. Ами търсете другите, аз вземам едното. Тук няма нищо. Там има едно. Не знам как да стигна. Пожар стигна вече. Имам мисля, че друго отгоре на... Там има едно. Ама не... Чакай. Добре, вземам другото. Не, той има едно тук, ама не знам как да отиде. Нося по-гадното, аз нося малко по-гадното. Добре. Сложих едно купче. И аз сложих едно купче. Остана ни друго едно. Аз знам къде е, ето го там. Ама не знам как да стигна до там. Къде бе? Там елате, тук е. Там е горе. Чакай, че там да питам. Ето. Е там ли бе? Къде бе? Тук, там горе. Погледнете. Мале, знам как да отида там. Знам как да отида там. О, не. То тук е имало вода ли бе? Дет не може да се изкачваш по нея. Много добре са го направили, брат. Направо възможно. Много възможно. Добре. Давайте, изпутайте го. Ако фейлнете... Ники. Стигнете? Къде карате? Там горе. Къде горе, бе? Там, бе, там. Ти си много зле. Не, там чакай, позли. Аз знам как да стигна. Ще да откри загадката. Направо, че бе, то вече е цяло там пица. Не, там си още. Но искам просто и аз да отидеш за кеф. Аз вече съм там. Алекс, защо се фърли? Не, лага. Леле, защо го фърлихме там, бе? Ох, мале. Само видях как се бръкна. Да. Път искам да бъдем внимателни. Сега, този път внимателно искам. Чакай! Натам. Чакай! Него е натам. О, брат, не гръмва. Добре, чакай, аз ще го поема. Да, ти го поеми, аз ти я запомня. Ти помогна да го поемем. Айде. Чакай, бе, Камилата ще умре, бе. Камилата ще... О, хора, и сега се връщаме. Хора, върнахме се. Пате, къде си стресох, бе? Поехме ли го?
Чакай, чакай, чакай! Най-накрая го направихме! О, зомбита, брат, това ми е любимото. Айде! Оле, гледа съм много слабри, бе. Те ще го убият, бе. Ох, чайче! Споко, аз ги убих. Идвай. Николай, изчакай ме, бе! О! Връщаме се! Върнахме се! Опа! Да, говорим за стая. Къде? Къде е, бе? А пак се изгуби някъде. Искам още такива загадки, човек. Те загадки са много яки. А, моля? Как по-скоро да го... Аха! Ники! Ти го взе. Да ми намерим такова. Та какво такова? Това е NPC, ето я. Абе аз трябва да го... Абе аз... Айде, вземам седе. Не, аз ще застана пред леглото. Аз ще застана пред леглото и няма да заспа. Охо, следваща загадка. Тъпа загадка. Как няма така? Каква книга? Не излизаме навънка. Доджо! Ама да... Доджо. А! Да е тука. Да е тука. Това е малко като Дорс на 50-та поставя. Гад. Това е като Дорс на 50-та поставя. Чакай, да ме... Там книги. Да, ама как да ги взема, бе? Как да ги взема? Този откривам. Не мисля, че трябва да вземем книги и да ги поставим. Ама как да ги... как да ги взема и да ги поставя, бе, човек? Мисъл, как да ги взема? Аз това се питам. Опа. What? И как? Взете една книга, взете една книга. То трябва там, където имало, не там, където нямало. Да. Абе, тихо, бе, Николай, още една книга. О, бате. Хора, сега се връщаме, като намериме всички книги. Хора, разбрахме, че трябва да вземем книги от селото и да ги поставим. Ето още една такова Доджо. Ето още една книга. Да, аз взех вече книга. Ами добре, аз имам една. Сега се връщаме, хора. Хора, върнахме се. Праскайте мощно лайк бутона, за да видите какво става нататък. О, имам брадва. Взех някаква брадва. Хайде, спрете. Тръгнахме си. Да. О, чакай.
Да. Аз ще направя за нас двамата с... Покажи сте, Бамбуково село. Да, бе. Едва ли да си Бамбуково село, бе? Ама, чакай, бе, аз... Аз... Не, бе, в моите трябва да са. Да, бе. Да, бе. Аз ще карам. А, така. Как да го Айде! Не знам. Не мога да го взема. Чупя листата. Откъде падаме? Аз съм зад тебе. О, направихме и тази загадка. Сега ще направим следващата. Добре. Къде е тая, бе? Кога ще приключа това видео? Като направим всички... хора, върнахме се. Ама къде е тая, бе, бате? Да, винаги се крие на някакви места. Аре, бе, да дойдем някакво много на границата. Да, тя иска да играем на криница. Ето я. Де, най-накрая. Аз гледам за спиша сам. Гледам. Аз намерих един. Я тук има че. Айде, отиваме. Сега къде е тази знак? Къде? Ето я. Същото място. Здравейте! Аз ви махам с... Айде! Към следващия ден! Айде, към следващия ден. Към следващия път. И сега, какво ще има? Това е последната загадка, майте. Ими, супер. Нещо не го харесах, така че още по-добре за мен. И знаме, че не харесва. Не ми харесва нещо. Почва малко мисли. Де, аз съм в някаква пещера. Какво става, бе? Да, леле, паднах в лавата. Добре, че не горя. Имам кокъл. Какво е това? Намерих нещо, някакъв предмет, той ли е? Не. Дай някакво... Той има нещо друго. Или ние от тук почнахме, не знам какво. Ние от тук почнахме, бе. Нещо тук ли трябва? Тук, да. Супер. Аре, бе, къде е това, бе? Ациент Дор. Дали. Някакъв паркур. Има стълби. Някаква врата трябва да направим. Има... чакайте малко. Трябва да видим това нещо или това нещо, дето на цвете. Ма не трябва да направим някаква врата, бе. Виж? Снифъра! Снифъра ги дава се! Да. Аз си не ли? Чакай, да го накараме да ги потуши. Чакай, как да го накараме? Не знам. Ами ако
Не. Бате, пише някаква врата, трябва да направим. Не трябва да направим врата, трябва да отворим врата. То как да отвориме? То това не е ли? Ама тия кокали не мисля, че са сложени тук. Не мисля. Човек, тия кокали не мисля, че са сложени тук на празно. Не знам. Бате, тия кокали къде трябва да ги... О, тия кокали... Какво? Ти го намери? Какво намерила? Той го намери. Епик. Паднах. Супер. Минавам в някакви... Чакай, бе, аз. Изчакайте ме, бе, хора. Ало. Чакаме те. Фейлнах по най-тъпия начин. Брат, фейлнах по най-тъпия начин. Ти трябва да се пазикаш. Аз фейлнах нарочно. Да взема и това, да. Какво да вземеш? Аз ема ли как да не са? Какво? Какво? Не? Малко странно нещо. То е много гадно иначе. Ужас. Загадка тази да се паркува нещо като лабиринт. Да, аз в момента правя паркура. Как го мина, бе? Аз в момента правя паркура. Паркура. И аз идвам. Аз съм доста напред. Без проблем. На мен не е такъв проблем с този паркур. Easy Lemon. Как се... Печага! Паси тъп! Няма да се влез. Хора, сега се връщаме. Хора, върнахме се. Аз стигнах до това листо. Не бе, не на тука, бе. Ние виж къде тази качим, Алекс, ела? И тази качим, тук да се това, от къде свети. Там трябва да се качим. Николай, как да взема Бате, аз не го взех в телето, аз го взех от шума. Бате, ние там чукнем една ръчка, бе, ние тя тъпето растение. Това ръчка, бе. Чакайте. Аз мисля, че намерих начин как да отидем там. Май. Бате, не сме на там, бе. Нали? Аз ти показах на къде отидеш. Виж, от ще взема през ветерина. Не знам за вас, сама аз цъкам ръчката. Изчакайте ме, бе, изчакайте ме. Ало, изчакайте ме, бе. Изчакайте ме. Аз съм с теб. Алекс, ти се, бе. Гледай го пътувам, той пада най-долу. Бождаре, как падна? Николай! Нямаше на представа как ще ти... Ти го напаза да го напсувам тоя и баща му да му се скараш. Хора, върнахме се. Сега тази ми в глави. Тази ми в главите. Да видим кой да разкрие. Не, брат, той ще е много гадно. Аз читнах и взех главата на зомбито малко по читърски начин. Трябва крипър, да, бъде тука. Ето, така. Не. Претенек ти си много тупунарска чорва. Добре, взимам това. Кой е взел?
Скелетон. Скелетен. Не трябва да се направят главите. Писа. Не може. Не трябва да се направи. Чакай. Скелет. Кое число е? Сенс. Не. Зове, му разберете с скелета. Зове, му разберете с скелета. Чакамо. Това идва тука. Аз си ги наредих както си искам. Яса? Една глава липсва. Като една глава липсва. Чакай, мисля, че... Скелета е тука! Не, скелета е, той не уйда, скелетът е тука, този скелет е тука. Yes. Сега е правилно, бей го тука. Айде! Тук нищо не направих. Но... минахме мапа! Уху! Минахме мапа с загадката, бе. Не сме. Мисля, че ще има втори епизод, защото стана вече много дълго видеото, 32 минути. Затова събирайте се един до друг и да приключваме. И утре ще има втори епизод. Елате до мене. Ще ние сме точно накрая и да много малко да оставим. Нищо, ще стане много дълъг иначе. Така. И хора, надявам се ви е харесал клипа. Абонирайте се, лайкнете. Не забравяйте да щупте лайк бутона, да се абонирате за канала му с камбанката с канала за моя канал и за канала на Фенакса. Да споделите с приятели и да оставите по един лайк. Това беше от нас и чао от нас. Чао!